Минавам с хората по улицата, които си мислят, че са високи. Ето така се разминавам с тях. Нали? Първо ме вижда някой, който е 1,90 м. След това, като се разминаваме, се изпъчва. Мисля, че трябва да ми дават малко субсидии от Министерството на здравеопазването, защото стимулирам ходенето изправен. Казва, че е ген, но с баща ми нямаме нищо общо. Единственото общо, което имаме с баща ми е, че той цял живот се издължава я на банката, я на топофикация. Аз цял живот се издължавам. По майчина линия, семейството ми, всички са лесовъди, по бащина всички са от енергото, което обяснява едно време защо съм такова дърво и толкова добър смята на крушки. Да, забелязвам, че много хора от миналия път са тук и си спомнят материала. Да, голямо съм дърво, не мога да затапам хората. Не знам какво да казвам в определени ситуации. Даже в момента се чувствам доста несигурен. Но с квартиранта ми Митио ме подучи на един номер. Каза ми, когато не знаеш какво да отговориш, просто казвай с нощи майките и друго вика. Работи бездоказано. Аз викам, че хубаво ще го пробвам. Другия ден на улицата един простак ми вика. Много си дълъг. Така ли бе, с нощи майките друго вика. Да, аз съм от Габрово. Има ли габровци тук тази вечер? Вау! И аз си признайте честно, колко от вас внесоха алкохол? Да си избиете входа, нали? Казват, че сме стиснати, но не е вярно, нали? Не. Просто сме пестеливи, знаем как да използваме ресурсите и енергията, с които разполагаме. Така баща ми от най-крехка възраст ме учеше да ходя по малка нужда с превръзка на очите, за да може да пестим ток след залез слънце. Къде знае човека, че на 16 ще почне да си удрям главата в касата на вратата. Не, енергийна ефективност. Енергийна ефективност. Това е най-важното. В Габрово сме имплементирали европроектите към енергийна ефективност от всякъде. Например, тази зима снегопочистване Габрово беше 70% на слънчева енергия. И така, ние сме щедри за важните неща. Изкуство, култура, благотворителност. Затова аз тук, като съм в София и като минавам покрай уличен музикант, като истински габровец се спирам, пъхам ръка в джоба и изключвам MP3 плеера. Безплатна музика. Ако случайно е незрящ, просто изчаквам някой да мине, да хвърли монета, тя издранчава, той вдига глава да благодари. Аз казвам, моля. Моля. Но има един уличен изпълнител, на който няма да пусна пари. Нали го знаете, на върта се край халите с една пластмасова секция. Пея капелно. Не ме притеснява това, че няма музикален инструмент. Не ме притеснява, че във всеки един момент с ръкомахането си може да извади от строя някоя лелка, тръгнал на пазар. Не, притеснява ме липсата му на разнообразен репертуар. О, колко си хубава, колко си хубава, ах, колко си хубава, колко си хубава, ах, колко си хубава. Наскоро научих два знака от езика на глухонемите. Сега ще ви кажа. Първият е за съжалявам. Той е ето така. Вторият е знака за жена шофьор. Сега ще ви покажа. На уважаемите дами искам да кажа... Президентът ни се е побъркал. По-миналия месец беше в Америка, нещо в Сиатъл, на технологична конференция. Искаха да... Значи каза, че иска да отчужди
едно място от Цариградско шосе да го напълни с високотехнологични специалисти, както не ме притеснява този план. Притесняваме името, което си е изработил. София Тек Парк. Значи става въпрос за хора с нулеви социални контакти, повечето от които мъже. Всички събрани на едно място с много бърза интернет връзка и цялото това нещо се казва София Тек Парк. Значи забелязвам, че когато има така някаква несправедливост, когато забележа в... След малко, благодаря. Аз не пия, защото много обичам да споря, а пък знам, че като си пиян, като има някакъв спор, прав никога не можеш да излезеш. Или ще изнесат, или на 4 крака. И така да се върнем на президента. Не, това го казах. Докъде бях стигнал? Подява ли те? Изгубих си сета. Добре. Да си говорим за края на света, 2012. Вярвате ли в това? Не. Не? Няма никой, който така да мисли, че декември 21 2012 тази година всичко ще приключи. Така. Аз честно казвам не знам. Може и да свърши, може и да не свърши. Едно обаче е сигурно. Ако декември месец 2012 света не свърши, септември месец 2013 ще има много нежелани бебета. Винаги съм искал да пробвам свалки от типа света ще свършва, хайде да правим секс. Или искаш ли да свършим? Аз и света, заедно. И така забелязвам, че тук в столицата специално, когато отбележа някаква несправедливост, нали, която се случва в нашето ежедневие постоянно, хората обичат да ми напомнят, че тук е България. Обаче го правят по много интересен начин. Не казват България, а използват международното съкращение БГ. Ето и примера. Извинявайте, но тук е Вело алея. Абе, БГ е тук, бе! Ама, пререждате си на опашката. Абе, БГ е тук, бе! Забелязвам също, че очевидно имаме някакви нервни окончания в пръстите на краката, които ако се притиснат и човек временно може да ослепее. Аз така не веднъж в градския транспорт, като настъпя някой и той спира да ме вижда и вика: "Бе, къде се намираш ти, бе?" Най-сетне мога да дишам, благодаря на който пусна този закон, не знам кой. От друга страна, аз подкрепям пушачите изцяло. Има ли тук пушачи? Значи аз подкрепям вашите права, защото ние всички трябва да имаме права на лична свобода, така, права за лично себеизразяване. Обаче вие трябва да ме подкрепите също в нещо. Ама не може така, трябва един друг да се подкрепяме, нали? Аз ще подкрепя вашето право да пушите на обществени места, ако вие подкрепите моето право да пръцкам на обществени места. Защо? Ако си замислите... Едно и също, когато ти е пушим, няма да се усеща, че ти пърдиш. Така. Exactly. Точно това. Чуй сега, значи пръскането и пушенето са доста си приличат, значи двете отпускат и успокояват. Именно. И двете са малко неприятни за околните. Даже се случва понякога някой да му текнат сълзи. Затова не се очудвайте на следния диалог. Дени, имаш ли нещо против да запаля цигара? Не. Забавно е, започвам да си забравя материала обаче. Спомням си само стария, вие не се смейте. Всички сте гледали клипа в YouTube. Той интернет е навсякъде. Използвай София. Добре. Много интересно тук в София.
Много интересни хора срещам. Запознах се с една софиянка, която е родена във Франция. Викам, приятно ми е, как се казваш? И тя вика, Колет. О, Колет, може ли да те изпратя? До вас. Викам, къде живееш? В хладилника. В хладилника? В хладилника. Вярвам, че бяха жеги, иначе. Прибираме се с нея накрая, нали? Отиваме от тях с таксито и сме на задната седалка. На предната, нали, шофьора отворил прозореца. По едно време вика, да не би да ви духа там отзад. Не, за сега се целуваме само. Аз по образование съм лингвист, което значи, че си вадя хляба с език. Обаче лингвистиката е много интересна, откривам много интересни неща. Например, сега ще ви кажа един абсолютен факт. Запуши с ушите. През средновековието, на средновековен български, петел, думата за петел е била кур. Това е факт. Сега, мислите си, какво пък толкова, нали? Оттам идват думи като курник, като курешка, кукуриво и така нататък, нали? И си мислите, какво пък толкова. Обаче за мен е много интересно. Аз обичам да мисля за някакви. Да мисля за някакви работи. Лежа си вкъщи и си мисля. Какъв е бил, например, разговора между двама съседи в някое село от Второто българско царство? Виж какво писаме от тебе. Твоя кур ме буди всяка сутрин в 4:30. Ти само завиждаш, защото моя кур е по-голям и червен и наперен. Абе, накрая ще фана аз секирата и една сутрин ще се събудиш без куртия. Нещо подобно се случва в момента в езика, в нашия език, в момента, с думата патка. Никой не използва вече думата патка. Такава хубава и звучна дума. Обаче всеки казва нали, казваме патица, а не патка, обаче никой не казва гъсица. Не мога да го разбера. Аз искам да вкараме отново патката в употреба. Затова миналата седмица бяхме на китайски ресторант. И аз точно така, аз казах, дай ми една голяма сочна патка по-пекински. Назиках се с сервиторчето, защото той е китаец, нали, малко не разбира. И той ми казва, веднага, но ние няма голяма патка. Ако иска големи патки, пробва марокански ресторант от среща. Аз успях само да му кажа, с нощи майките друго вика. Обичам да мисля за едни такива работи. Например, преди малко Боби каза нещо от сорта на Копеле майна или нещо такова, Копеле майната ти. И как да разбера сега той, дето го казва, дали от София или от Пловдив? Копеле майна. Сигурно сме се навикали. Обичам да мисля за такива ситуации от живота, който живеем. Например, два контейнера. В един бърка скитник. В кой контейнер ще изхвърлите букука си? Къде е по-щиво? Правят ми впечатление тези работи. Или пък, например, дразнят ме хора, които заявяват очевидното постоянно. Между другото, това са хората, за които ще съм щастлив, ако света свърши, защото и те ще се заминат заедно с мен. Например, хора, които казват, абе на този просек не му е чиста работата.
Или хората, които тичат след вратите на метрото. Преди да е спрямо. Имаш 6 вагона за тебе, спри се и го изчакай. Защо трябва да се блъскаш в мен? Аз седя на едно място. Хората, които си слагат блиндирана врата и запазват старата. Какво? Какво изкривено чувство за безопасност има в теб? Значи крадеца ще мине 2 секретни ключалки. 4 часа там ще се мъча с комбинациите. Накрая ще отвориш и види вратата ти от 81 година, ще кажа не. Сега ще трябва да се върнем на стария материал. Има и хора, които не са идвали. Трябва да призная, че известно време така излизах с ученички. Не е вярно. Вярно е назад с информацията. Но проверих, всичко е законно, нали? Щом има 16, няма как да лежиш. Тъй, че всичко е... 18? Не, 16, аз съм проверил, имам си юрисконсулт. Но те са много приятни са ученичките. Аз казвам и на едната, айде ела вкъщи, нали, ще гледаме филм. Тя вика, много си мил. На здраве. Може ли продължа с вица? Тя казва, много си мил. Аз казвам, колко? Един пот, едни прозорци, едни чини. Но, на здраве, да ти донесем одеялце, нещо ако трябва. Там от климатика е. Премести се. Много лесно се разсевам, както може да забележите. За какво говорихме за ученичките? Открих обаче едно нещо преди да... Някой да му се намира фервекс в публиката. За тримата Джастин ще говориш, за тримата Джастин. Значи, сега, майтапа е следния. Открих един принцип при ученичките. Аз му казвам принципа на тримата Джастин. Трябва да се подготвям по тримата Джастин. Единия, първия е Джастин Тимбърлейк. Знаете го? Чували ли сте го? Или само някакви млади хора имат го? Другия е Джастин Бибър. И третия е Just in Case. Но, да. Презервативите са опасна работа. Трябва да се внимава с тях, особено при покупката. С квартиранта Митио веднъж ходихме до аптеката. Човек имаше разстройство, искаше да си вземе нещо и аз викам, ще дойда с тебе, нали бях студент, все пак тогава ми се случваше, имах нужда от презервативи. Викам, ще дойда с тебе и представете си гледната точка на аптекарката. Влизат двама млади мъже, напенени, добре изглеждащи. И казват, добър ден! Едини моди имаме, едни презервативи моди. Квартиранта Митио е уникален, да. Много е тъп. Да започнем от там, че постоянно си пее песента, която смята, че е написана в негова чест, която е... Помня. Значи той се казва Митио и песента е Meet you all the way. Единственият по-тъп от него беше Дончо, който мислеше за него е писана песента Don't you wish your girlfriend was hot like me. Но за съжаление, както повечето от вас изглежда знаят, Дончо почина. Отивам при Митио и викам, какво става с Дончо, бе? Бега, умря. Ай, стига, бе, от какво? От рак. И как е, мъчи ли се много? 6-7 минути, аз му казах, че щипките не седат. Митио идва при мен и вика, хайде да ходим на един супер як купон.
секундата. Вика, айде да ще ходим на много як купон. Ще заребяваме мацки, ще забърсваме мацки. Аз викам, Митю, единствените маски, де ти си ги забърсал с салфетка от монитора. Идва при мен облечен с следната комбинация от дрехи, сандали, анцук, дълкова риза, шапка габарка. И вика как изглеждам. Искам чудесно. Остава да боднеш едно цветенце. Той така ме гледа. Набира някакъв номер. Ало, цветенце, какво ще правиш тази вечер? Отидохме в крайна сметка на купона. Ето как той се запознава с момичета. Нали, едно момиче му казва: Галя, приятно ми е. Така ли? И аз Галя, когато ми е приятно. Други две му викат: Мия! Ирина! Аз питам как се казвате, не какво правите в домакинството. Митю, да. Голяма фога, обаче накрая се изпокарахме. Не помня вече за какво беше, обаче той нещо ми каза: абе, жена ти е толкова плоска, че може да си глади дрехите без да ги съблича. Аз викам: аз съм сингъл, идиот. И той вика: абе, сингъл. Ти защото трябва да спи за хубост и си остава и трябва да минат 10 години преди да можеш да се будиш. И викам: с нощи майка ти друго вика. Ами, това беше от мен.